Жители на града се обърнаха към Патриотичния фронт. Причината е поредното сметище, което предстои да бъде изградено на най-неподходящото място. През 2005 година започва проекта за изграждането на сметище, обслужващо Самоков, Костенец, Долна баня и Ихтиман. Първоначално е избран терен в близост до град Костенец, но през 2010 година мястото е променено и вече се планира да се изгради сметище до град Самоков. При избора на мястото обаче се появява съмнителна замяна, тъй като частна фирма изкупува 320 декара земя, за да изгради вилно селище и в последствие общината прави замяна на земята, като дава на фирмата също 320 декара, но в градска среда. През терена на сметището минава река, която е приток на река Искър. При условие, че се реализира това депо за смет и се събират отпадъците на 4 общини, няма как да няма в определен период от развитие на сметището някакви аварии, които да засипят река Искър и язовир Искър с замърсени отпадни води. Жители на града са се противопоставили на неподходящия избор на място за изграждане на сметище и са водили много дела, които обаче са изгубили. Провеждали са се протести и над 5000 човека са ги подкрепили с подписка. Имало е обществено обсъждане, на което гражданите са предложили да се проведе местен референдум по темата, но предложението им е било отхвърлено. Затова те се обръщат към Патриотичния фронт за съдействие. Това, което ние предлагаме на депутатите от Патриотичния фронт, които са членове на тая комисия по екология, е да извикат 4 кметове на общините. Ние в Комисията по околна среда и води ще изискаме присъствието на кметовете от региона, които пред нас да се обосноват защо именно този терен е избран, а не някой друг, тъй като имало и доста по-подходящи терени. Патриотичния фронт и телевизия СКАТ за пореден път ще се опитат да предотвратят една екологична катастрофа, предизвикана заради частни интереси, добави още Борис Ячев. Още през 2010 година в предаването "Зад фасадата" гостуват жители на Самоков, които разказват за проекта, застрашаващ природата и туризма в града, а също и здравето на софиянци. И още